Искам да те попитам нещо. Случвало ли ти се да погледнеш някой и да си кажеш: той е по-добър от мен, той е по-умен, той изглежда по-добре, той има по-добри приятели, защо аз не съм като него? Но знаеш ли какъв е проблемът? Докато гледаш живота на другите, можеш да забравиш да живееш своя. Аз не съм най-добрия във всичко и не мога да бъда. Искам днес да бъда една крачка по-добър от човека, който бях вчера. Винаги ще има някой по-силен от теб, някой по-бърз, някой, който знае повече. Но знаеш ли какво няма да има никога? Друг човек, който е точно като теб. Бог не те е създал, за да бъдеш копие на някой друг. Той ти е дал твоите способности, твоя характер, твоя път. Затова следващия път, когато погледнеш някой друг и си кажеш: искам да бъда като него, спри и си задай друг въпрос. Как мога да стана по-добра версия на себе си? Не се опитвай да бъдеш по-добър от всички, опитай се да бъдеш по-добър от себе си вчера. Аз съм Вени и имам още много да уча. Но точно за това започвам още днес. Това е Just to Be. Ако ти е харесало това видео, абонирай се.